И така, дами и господа, ние сме The Clash Разпоръге, по-скоро аз, но има и други, които са ще правят клипове с мен и ние представяме за вас топ незнайно си колко неща за света. Вие май никога не сте го очаквали, защото това е първият ми клип, затова натиснете лайк бутона, насладете се и ще се видим след малко. Така, приятели, сега представете си, че например сте си у вас, но има заплаха точно до вас. Това е планетата Нибиро, и която е нашата топ 10 от незнайно си колко неща. Това е, планетата Хикс, или по-известна като планета Нибиро в света. Тя е най-опасната планета, все пак, защото тя е, най-опасната. Ако тя се сблъска с нашата Земя, това ще бъде, виждате, катастрофално за нас. Но тя се сблъсква с нашата Земя. Тя идва при нас след 26 милиона години. Преди време също учените още не знаят дали точно ще дойде пак при нас или дори може и да се сблъска с нас. Така. Само сега, приятели, все едно сега си мислите, какво ли ще стане, ако динозаврите все още бяха съществували след нас. Това е възможно, но откъде знаем, че динозаврите са били унищожени? По-скоро от какво са били? От супервулкан, от астероид, от комета, от суперзвезда? Никой не знае. Това е снимка как по-скоро на някаква отломка от някоя, как да го наречем, просто от вселенска комета или астероид, просто го кажете. И ето, чайте. Знаете, че Нибиро, тя е супер планетата Хикс. Тази отломка може да е от самата Нибиро, тъй като точно тогава Нибиро е била точно до нашата звезда, нали, аз пък до нашата звезда, до нашата Земя, и може тя да е била толкова близо, че може дори да малката част да се е разпаднала от нея, и това е довело до просто изчезването на всички динозаври в нашия свят. Това е. Тук може да видите всички планети от Земята: Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун, и дори може да забележите и Ирос. По-скоро планетата Ерис, която е супер малка и тя дори е до нас. Вижте сега. Изчезването на динозаврите дори може да е било просто сега, да не кажем, но тя е били хем от вулкан, хем от астероид, хем от комета и други. Вие въобще знаете ли откъде са дошли пръстените на Уран, Нептун и Сатурн? Ако знаете за Сатурн, това е планетата GH789, или известна като Ериал 4, да го изразиме на тази. Слънцето е направило супер дупка, която е засмукала тази планета, и след това Слънцето е сплю цялата планета в Сатурн, и под формата на Сатурн, защото тя нямала гравитация, и от гравитацията на Слънцето и нашата и оста й се е получил този хубав пръстен. Да. Чакайте. И ето точно за какво може да се разкаже в това мое клипче, така го наречем. Тук как това някога може нашата планета Земя, Слънцето, например, може да стане червен супергигант, да удари нашата Земя с слънчев удар, и така може нашата планета да изгори напълно.
И тогава всички хора, например, учените, да го наречем, да, учените, да, нали все пак те са учени, разрешават проблеми, виждат всичко. Дано в нашето бъдеще учените да знаят много повече от нас. Нали, не от нас, то ние сме хора все пак. Да знаят много, да изследовават нещо си там, за да може да открием най-сетне точно какво е всичко това, например. Да, просто не го казвам. Да, приятели, това беше всичко от мен. Дано да ви е харесало това супер кратко клипче, ама това е просто първият клип. Извинете, че е толкова кратък, но какво се прави? Така, приятели, дано да съм ви очаровал, например, с всичко това, да сте запомнили нещо от мен и спушете лайк бутона и за другия път се пригответе, дори с пуканки, следващия път ще е по-дълго. До скоро!